Здравейте, здравейте! Напълно сме готови за новата година. Закачихме си даже и пардета, занесли сме си всичко необходимо. И сега, понеже доста хора ме питаха с какво ще се отопляваме и как мислим да си прекараме новогодишната нощ в къщата, ето, сменила съм часа, в който ще пуснем радиатора. 12 градуса цяло и 2 е температурата, която е за момента, в 16 часа на 31 декември. Ето го радиаторчето, ще го включим и ще видим какво ще стане малко по-нататък, като се приберем. Сега искам да ви покажа зарята, която гледахме и колко беше супер хубаво да си празнуваме всъщност на село. Купихме си една батерия, която доста добре изглеждаше като цяло. Те цялото село явно си бяха купили, понеже навсякъде имаше зари, на където да се обърне човек, някой гърмеше. Та доста красиво се получи и затова реших да ви го снимам. Празнувахме на един приятел на къщата, който ни е съсед в селото, за да може после да си се приберем. Дори пеша се прибрахме до къщата, беше скрежасало доста сериозно, има едно мощче метално, което много рисково беше, но все пак всичко си беше окей, много добре изкарахме, надявам се, че и вие сте си изкарали страхотно новата година и посрещането и изпращането на старата и така нататък. След малко ще ви покажа един клип, в който танцуваме хоро на Мегдана. Много бях приятно изненадана от всичко, което ни се случи. Беше обявено, че в 12.20 ще има купон на центъра на селото, т.е. ще се играят хора и заедно можем да се посрещнем с други хора новата година. Та супер много ме впечатли, че кметицата излезе от кметството с един байрак и поведе хорото, което наистина адмирации за това нещо. Не мислех, че ще се случи, понеже като отидохме на центъра, бяхме само ние и изведнъж някъде се появиха разни хора. Ето я тонколоната до паметника, извадиха тази тонколона и започна хорото, което ви показвам в момента. Наистина доста млади хора, което е супер обнадеждаващо и супер хубаво. Много се зарадвахме, че селото си е живо, традициите са си живи и все пак се събират на центъра разни хора, които да се празнуват. И реших да го споделя с вас, понеже съм искрено впечатлена от това нещо. Та показвам ви хорото, слушаме си музиката и си танцуваме. След малко ще стигнем до термометъра, което не беше най-хубавата част от вечерта. Все пак спахме добре реално погледнато, но пък беше изненада. Ето го и него. Температура от 10 градуса в стаята. Това е, в 4 часа се прибрахме долу-горе, та това беше сътворил радиатора, но без него ще да е по-зле, така че най-вероятно е бил удачен вариант. Все пак се наспахме. Ето това е сутринта или по-скоро на обяд, когато се събудихме. Показвам ви първата ни нощувка и слънчецето от терасата. Всичко е страхотно. Направихме една разходка в покрайнините. Доста си е красиво всичко. Непривично за януари месец. Супер топло и хубаво. Та си изкарахме добре и след това си намерихме човек, който да ни изоре дворът, което супер много ме радва. Сега ще ви покажа какво се случва там и да започваме с орането. Да започваме! Човекът дойде и стартира работа, супер сме доволни. Това е дядо Стефан, който дойде и изора целият двор с това малко тракторче. Както ви казах в предишното видео, че още не сме намерили човек с тракторче. Първо ходихме да питаме един друг човек, който на цялото село оре, но той беше доста така уклончив. Няма да стане сигурно, то не е обработвано много време, 15-ти на години не е урано, ще има жили, може би ще щупя някоя част и ще трябва да се прибирам вкъщи, то ще отече много време и такива тем подобни обяснявания, които нас, честно казано, ни обезкуражиха доста, че този човек ще дойде и ще свърши някаква работа. Те решихме да почнем да разпитваме из селото и намерихме този господин чрез други хора. Той реално не ходи да оре на
чужди хора, просто си има тракторчето, понеже си има овощни градини и така нататък, но се съгласи да дойде да ни обработи мястото, като отзад наистина му даде доста зор, понеже има млади дравчета, които са сега засадени и трябваше да заобикаля доста неща. Има още жили от тези лози, които вадихме, но все пак са останали тук там. Та наистина много се въртя човекът, но пък се постара супер много и всичко се получи. Но се наложи да слагаме тежести отзад на плуга, понеже наистина е доста набито мястото, като не е обработвано толкова много време, та не можеха да се забиват хубаво плуговете и слагахме най-различни тежести. Първо с един камък пробвахме, след това имаме една щайга с разни железа вътре, които ползвахме за, ето сега връзва камъка човека, но той не донесе особен успех. Да, след малко съпругът ми ще донесе една щайга пълна с железа. Ползвахме част от тях да пускаме през комина, за да си го отпушим уж, но нали, както знаете, не се случиха там нещата с тези железа добре. Та ги събрахме в една щайга и сега всъщност влязоха в потреба. Ето го човека, отзад вече е готов. Долу-горе за около 4 часа успя да изоре всичко. Аз в началото, като го видях колко е малко тракторчето и така леко си помислих, че ще отнеме супер много време, но пък всъщност, имайки предвид колко се стара, се справи доста бързо човека. Той така или иначе каза, че има категории за абсолютно всякакви машини, каквито съществуват. Каза, цялата азбука имам като книжки. Та наистина супер сме щастливи и доволни от този факт, че не се изора двора и ще можем сега след 2-3 месеца да фрезоваме и ще видим. Може би е редно да питам и вас, като по-запознати хора от мен. Казаха ни, че тревната смеска е най-добре примерно септември или октомври да я засадим, понеже ако я засадим на пролет, веднага след като фрезоваме, ще ли дъждовете да ни отмият семенцата и да се пръснат неравномерно или пък да изчезнат някъде в небитието. Та ще видим. Ние искахме да садим веднага след като фрезоваме, но сега пък малко ни разколебаха с това, че евентуално няма да се случат добре нещата и ще трябва да презасаждаме отново на есен, което не е въобще окей. Така или иначе си е доста голяма инвестицията за трева. Съпругът ми иска да слага от тези настилки, които са за футболните игрища, за да бъде по-устойчива тревата на ходене по нея, бягане и така нататък, да не се смачква толкова лесно. Та ще видим какво ще засадим. Ако някой има някакъв съвет за време, дали да е на пролет или на есен, моля да ни каже, за да може все пак да ни се случват нещата и да можем да се засадим тревната площ. За зеленчуците отзад е ясно, там долу-горе вече поназнаеваме това, кое кога се сади и как. Но за тревата, ето го съпругът ми играе ролята на тежест, понеже там беше някакво много оттъпкано мястото и наистина не се забиваха плуговете. Та и той се включи в играта да се повози отзад на тракторчето, което си беше доста забавно. Малко буксува, защото все пак не е най-мощният трактор, но все пак няма как да влезе при нас по-голям от него, защото разстоянието между гаража и оградата е тясно. Ето го отзад, вече е готово всичко, наистина много се въртя човека, но все пак се случиха нещата. Остава ни на нас малко с лопатата да поразриним тук-там, но като цяло доста малко работа е оставил за нас, повечето си го свърши той. Та наистина сме супер щастливи, вече сме готови само да фрезоваме. Един господин също в по време на търсене на човек с трактор намерихме и човек с фреза, който пък ще дойде на пролет да ни фрезова мястото и да продължат да се случват нещата, вече да почваме да засаждаме, нали, не само тревните смески, ами и зеленчуците, които са ми толкова голям мерак на мен. Та да видим какво ще ни се получи. Според комшиите почвата е супер отпочинала и каквото боднеш всичко ще става, дано да бъде така, защото ние като начинаещи земеделци няма да бъдем най-добрите в засаждането и отглеждането, та ако ни помогне почвата, ще ни бъде доста от полза и ще се зарадваме да ни се случи това нещо.
И така, човекът продължава да напредва доста бързо. Около дърветата е супер маневрено това малкото тракторче. Та минава навсякъде. Доста го затрудниха моите гочберта. Каза, че голяма мъка съм му отворила с тях и че трябва да ги заобикаля тези мънички хращчета, но това е. Просто не бях наясно, че ще пречат на някого и направо си ги забодох където се реших, но в крайна сметка пък нещата се случват така или иначе. Следващото приоритетно нещо, което ни предстои да направим, е да си купим помпа, като за това ще трябва да се посъветваме с някой. Комшията каза, че долу-горе разбират, ще трябва да слизаме и да видим колко реално е дълбока сондата, за да може да се купи някаква адекватна помпа, понеже както винаги ние не сме наясно. И да можем вече да свържем тази тръба, която прекарахме с багерчето, да може да се направи връзката към къщата и да започваме да къртим извътре, да се прикарват тръби и да се вкара тази тръба през гаража, да може поне да е вътре, нали, да не стои така отвън, сложена с една бутилка отгоре, която да спира разни всякакви бокуци да влизат в тръбата, да може да се вкара и всичко да се чака реда, когато имаме готовност, да можем да започваме да си пускаме тръбите и да си прикарваме водата към къщата, като все пак външната чешма вероятно ще запазим да си бъде към ВИК, но за целта и там трябва да се свържим с самото ВИК, понеже трябва да дойдат, да ни видят водомера и да се оправят сметките, защото по селата доста рядко обикалят хора, които да засичат водомерите, та някакси ще трябва да се случат и тези неща. Ето го човека, под чердака дори влиза да оре и там, та така или иначе и там ще съдим тревна смеска около лузите. Те ще се окопават само около тях си, та тревната смеска ще си стои и там. Те си имат между тръбите достатъчно място да се минава, та ще си го направим да радва окото и да може да изглежда добре в крайна сметка. Това са едни още 10 на квадрата, с тях без тях няма да забогатеем, поне да изглежда хубаво и да ни е приятно да си го гледаме. Това е идеята на целият райграс. А после за косението ще му мислим. Ще видим как ще се случват нещата. За момента имаме само един тример. Та ще купуваме и някаква друга косачка, но това ще бъде на малко по-късен етап, вече като разберем кое, кога и къде ще засаждаме. Ето съпругът ми отново отива да се повозна трактора на плуга отзад, защото явно и тук е такова местенцето. Може би е имало пътека, ние не сме минавали точно от там, но пък явно преди нас са оттъпвали доста там. Дори не знаем с какво е било насъдено преди това. Ние като купихме къщата, вече се беше всичко с трева и не е поддържано от известно времето. Може и да има някакво пътека там и е било супер оттъпкано. Ролята на тежест се пада на съпругът ми, за да може все пак да се изоре малко или много, да се обърне почвата, да се прекъснат корените на тръбите и всичко да си стане както си трябва. Може да не е най-дълбокото, но пък е много по-добре, отколкото беше. И така, това е за орането. Още малко имате да гледате и приключваме. Така, това беше от нас. Изорахме, супер щастливи сме. И всичко си върви както си му е реда. Впоследствие продължаваме да действаме и през тази година. Искам да ви пожелая за финал всичко най-най-най-хубаво. Една много-много успешна нова година. Много здраве, много щастие и всичко, което си пожелаете. Това е от нас. До нови срещи! Чао!